Имплант или мост? Днес доктор Митов ще сподели с нас кое и кога е по-подходящия вариант. Здравейте, доктор Митов! Здравейте! Каква е разликата между поставяне на имплант и поставяне на мост? Основната разлика е, че при поставяне на мост трябва да се изпилят съседните зъби, а при поставяне на имплант съседните зъби стават интактни, т.е. те не се докосват. В кои случаи е по-подходящо да се постави имплант и в кои случаи е по-подходящо да се постави мост? По-подходящо е да се постави имплант, ако съседните зъби са интактни, т.е. напълно здрави, няма пломби, не са умъртвени. Тогава е по-подходящо да се постави дентален имплант, за да не се нарушава целостта на здравите зъбни структури. По-подходящо да се постави мост, ако съседните зъби са умъртвени, с големи пломби, които така или иначе е добре да бъдат покрити с цел протекция с хорони. Тогава е подходящо да се постави мост. Друг такъв случай, ако е поставеното на имплант е в зона, която налага аугментация, т.е. някакъв тип присадка на кост, което би забавило лечението и от гледна точка на пациента желае бързо решение, в този случай е по-подходящо да се постави мост. Надяваме се, че сме споделили полезна информация с вас. Не се колебайте да задавате своите въпроси в коментарите.